Това е Коста Кръстев, човека, който на петекушета по време на дъжда регулираше, след което КАТ казах, ще глобят, излезе информация, че са отказали от глобата. Интересно в случая за мен е малко по-друго. Това, че той, разбира се, че КАТ, слава Бог, ще отказа тази глоба, що щеха да ги направят на щайга за мушмули. Не стига, че човека оправи задръстването, но и глоба му приложиха. Да, разбирам закона, не може всеки да се прави на регулировчик, но това горе-долу аргументи, с които отиваха към глоба, ми звучаха от рода на той не е квалифициран, не може да прави тази работа. Ако ви се запали къща, аз вляза вътре да спася детето, аз не съм квалифициран пожарникар, не знам как се гаси огън, коя града ще пламне по-бързо. Ще ме глобите ли, че съм спасил детето? Аз смятам, че в една такава ситуация той заслужава похвала. Разбира се, че не може да прави това, което е правил, но по-важният въпрос е, и ако забелязвате, никой не го задава. По-важният въпрос е, а защо не го направиха другите? На фона на тази мила и трогателна история, която всички медии отразиха, горкия човек, мокър, пък го губили, ужас. Ако отворите Фейсбук, ще видите тези коментари. Как може да го губят идиоти, простаци, оставка, долу Пеевски? И нито един журналист, репортер, новинар, коментатор, анализатор, реформатор, каквито ще да се, не каза, чакай бе, кой е шеф тогава на КАТ в този ден? Кой е дежурни офицер в този район на петте кюшета в София? Кога са подали сигнала, я да видим, и кога са дошли полицаите, регулировчици? Колко патрулки въртат там по Скобелев, Ботев, Патриарха? Нямаше ли една да пристигне да направи това, което Коста направи? Това е темата за мене в ситуацията с Коста и глобяването му. Отново, ползвам само случай да покажа как се плъзгаме винаги отгоре върху нещата. Отново го гледаме популярно, ефтино, елементарно. Защото ако бяхме граждани, на това кръстовище сигурно 200-500 автомобила са били задръстени половин час. Като знам колко големи са тези булеварди, като нищо имало 500 коли. И ако има днес 50 дела, 10% от тези шофьори, 10%, не 5, 25 дела, 5% граждани, те щяха да отидат съда, да отделят 5 часа месечно, защото толкова ще ми е размотаването с това дело. Да видят адвоката, да отидат съда, да се преберат 5 часа един път в месец. Защото един път в месец ще насрочат дело, па ще го отложат, па ще викнат другия, па ще го отложат. Но щеше да има 25 дела за щети, причинени от държавата. Защото когато смяташ, че си гражданин и правиш гражданско общество, ти го вършиш. Гражданската самосъзнание е позиция, то не е мироглед. То е действие, акт. Отиваш и казваш, искам да осъдя МВР-то, фирмата, дет купи тези светофари и паднаха от първата капка дъжд, разписанието на патрулното движение на катаджиите, що ги няма, защото аз, Иван Иванов, седях половин час, изгорих 3 пъти повече бензин, пропуснах 2 срещи, които ми струваха 50 лева, щях да ги изкарам, съсипах си колата, защото ме блъстаха 2 пъти в това натоварено движение. И днес съм понесъл щети заради некомпетентността на държавата. Заради нейното бездействие. И ако имаме това гражданско съзнание, днеска щяхме да говорим за това да има класово действие, да се обединят 30 човека, всички журналисти ще ги отразят. Гарантирам ви, че утре Софийска община ще каже, я да ги видим тия светофари, да ги контролират от, да не знам, от службата за улично движение. МВР ще каже, я да видим как разполагаме ние транспортната полиция, какво правят те, защо не са там, а Коста седи и половин час ръкомаха. И като има 10 глоби и 50 обезщетения на различните хора, тогава аз бих казал, че тази случка е значима, те сме извлекли изводи и съществува гражданско общество, за което си струва да се бориш. И ако ме питате, а ти какво направи? Аз не моля, да, защото не съм бил в това задръстване. Но показвам един закон, който, докато бях депутат, една година имахме парламентарна група само на новото време, но това е един от законите, които вкарахме. Това е закон за изменение и допълнение, закон за отговорност на държавата за вреди, причинени на граждани. Какво променихме ние? Казахме, че е закон за отговорността на държавата, за да е ясно. И след думите причинени на граждани добавихме юридически лица. Юридически лица. Нека да махнем това вече, този закон. Може да го намерите на сайта на парламента.
Защото не е необходимо да си завършил политология или да си много голям политик, за да знаеш, че освен граждани има и фирми. Не случайно закона казва юридически и физически лица. Всичките сме лица тук в страната. И гражданите, и фирмите изграждат това благосостояние. Плащат данъци, окупават градинки, правят благотворителност. И от тия 25 коли, 15 са били на компании, на фирми, от която някой може да е карала важна пратка до летището, да е пропустила полета, да е загубила 10 000 лева. Ето това съм направил. Дал съм възможността на гражданите да упражняват своя граждански контрол. За действие и бездействие на държавата да търсят сметка. Нямаше го преди. С това съм допринесъл. Търси ли някой тази сметка? Не. Защото за да ползваш граждански свободи, първо трябва да си гражданин. А обикновено, нека си говорим често, ние сме селени. Политическия разговор в България, ела пи една ракия, аби Искра Фидосова, верно ли е толкова дебела? Кажи често. На това ниво сме, на Хаджи Генчо и дядо Либен от Каравеловата повест. Ма ангелизите правят много тънки глини. Ама руснаците, чибук правят от такива глупости. Мосад, КГБ. Ние сме на това ниво. И няма да ще пием още една ракия, но няма да отидем да загубим 5 часа от живота си. 10 на маста ще ги прекараме с удоволствие. Но 5 съда, за да покажем, че се търсим правата, няма. Няма Кьоров протестиращ, няма Кьоров реформатор, няма Кьоров опозиция, няма Кьоров министър от властта, който да каже, не бе, не става въпрос за глобяването, става въпрос да видим, що не работи системата. И аз съм Цветлин Йовчев, добър ден, добър ден, как така София ми гори? Изгорят се сигурно един тон бензин допълнително в тези 500 коли, загуба за економиката, защото нищо не е произведено с това бензин и свършили работата. Замърсен е центъра с един тон бензин изгорял, утре хората ще имат белодробни заболявания. 1000 души в тия автомобили са се изнервили, са набили детето, като се преберат вкъщи. Защо това задръстване трябва да се случва? Аз би го разследвал на място на този замминистър ресорен за пътна полиция. В общината бих разгледал светофарите, бих потърсил сметка на компанията. Как така ще ми спира светофара? Но казвайки това, да ви кажа често, не съм оптимист. Разбира се, ако сме почтенни хора, ние трябва да обръщам внимание на това. Ако съм може нещо да го направя, съм го правил като политик. Сега като водиш се опитвам също да го поставя. Защото си представям, и това за разведряване, нали? Казах, че трябва да има хумор в предаването. Страшния съд, второто пришествие горе-долу последния начин. Нали, когато Христос ще дойде да си да живи и мъртви, дигат от гроба и казват, добър ден, добър ден. Тия в ония случай, помогна ли на твоите съграждани да живеят по-добре, да контролират властта, да не ги мачки? Ми да, написах този закон. А, добре, плюс. Направил закон плюс. А каза ли на хората, че има такъв да са? Аби казах, имах, бях водещ, предаване съобщих. А, добре, казал плюс. А показа ли чрез пример, да цитира се англичаните, leading by example, личен пример. Е, чак личен пример не съм дал, сега па да хода с съда. Значи, тук личен пример минус. Ма 2 плюса 1 минус, добре съм. Разбира се, знам, че не е така страшния съд. Знам, че спасението е по Божия милост. Шегувам се с това. Но всъщност не се шегувам толкова. Искам да кажа, че полека-лека с години човек става циник. Защото за да бъдеш гражданин, трябва да имаш 2 часа на ден или седмично, айде, или месечно дори, и да го показваш. Приказките във Фейсбук, викането оставка е чудесно и то помага, не е малко. Ма накрая някой трябва да ти да свърши работата. А тя почва с такива неща. Утре, като осъдим 10 чиновника, да, те парите, които ще ги глобят, са от нашите джобове, поне си ги върнем в джобовете под формата на обезщетения. Да, ама това министерство и Софийска община, като останат без пари бюджета, ще го изфърлят тоя, дето объркал светофара и другия, дето не е дошъл да регулира. И следващия до него ще каже, ао, става, вали тук, мога се объркам, ва кръстоище. Я да отида да видя какво се случва. И така, малко по малко изграждаме държава, в която искаме да живеем. Малко по-подредена, малко по-приветлива. Защото ако не оправим задръстването на 5-те кюшета, как ще го оправим задръстването в министерството? Но това е дълга и друга тема, за която не ми се говори в момента, защото след малко пристига една жена, която изследва последиците от комунизма и най-вече начина, по който се преподава в училището. В България 2 странички, в Румъния 20. После що децата не знаели коя е Берлинската стена. Ей, сега ще видите що.